Memory full ли каза? Не, просто има... Действа нататък. Запис. Трябва от начало се пусне. Не знам докъде е записано на здравите им. Да. Сега току-що блокира, брат. Да, нищо. Да, бе, няма проблем. Добре, продължаваме нататък с SS. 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 Доста приятен бит, между другото. Такъв един леко чил бит. Ами все едно слушам нещо от едно време, брат, чистото музика, което ми е любимото. Да, и мен Много скула. това, което сме записали, така, това, което аз чета, всъщност сме го обсъдили преди това. Да, преди това не съм го писал, аз обсъдили сме всяко едно нещо, което ви казваме. Специално за SS сме си написали, че парчето OK ремикс е готин, припева е фалшив, както се случва често в този ремикс, нали? И ни липсва една градация на припева, тъй като в момента, в който влиза припева и свършва рапирането, не се усеща така, че да имаш едно отсичане, че да се случи припев. Музиката някакси продължава и има нужда от... По-равно е, да кажем. Бичето е готино, но чисто като емоция е доста по-различно от самата капела, според мен. Да, но от мен ме носи смисъл. Но е яко, Даже може би това се нарежда до лого, Борко и това. Мене това, което ми прави впечатление на повечето битове, е, че там, където има заигравка с флоуа на MC-то и където трябва да се набере нещо, да стане малко по-ударно, там не сте направили паузи, примерно, или не сте направили така, че да се усети, че там има край на куплета или че има някаква друга емоция, но като да, цяло... просто и аранжимента. Аранжимента. Но окей, следва на, мисля, че в даунлоад си даде. Има го на... Ето тук е долу отворено. Добре, нека спреме този вариант. Ево на SS. Тук исках да кажа само, че имаме дори участник от Македония, което е... Дими Тодоровски. Доста показателно. Респект. До него ли сме са? Да, Дими Тодоровски, мисля, че се казваше момчето. Добре. Пак много силно, брат. Пак много силно, да. Тук това си говорихме с нашите хора, че на голяма част от тези битове дори бихме пяли. Което... Така че... Но в правилната тоналност. И време, да. Така че да се знае. Дигни малко. Дигни малко. The Lincoln Habits in the house. Това е моят човек Дими Тодоровски от Македония. Гледаш, брат. Много добре. Това, което сме написали като коментар, припева не е на правилния тон, иначе куплетите и чисто музикално. Брутално е друго, да. Ево. Това е. Ами, четворката се нарежда от любимите ни, нали така? Да. Има 4 фаворита. 4 фаворита. Продължаваме. Нека да спорим това. Цак. И продължаваме с Space Beats. Ево, братко. Пезарата. Респект от Алтински. Най-добрият звук е на пезото. Big up за ръцете горе. Единствено, брат, така в такта не си го фанал мен. На първо време си забил вокала и... Едно преместване и нещата, предполагам, че всичко ще е вече наред, но в момента този вариант не е на точно време и се личи състезаемо, не е просто въпросът дали на нас ни кефи, ами просто не звучи толкова добре на това време. Вече като обработка е също един от фаворитите от топ 30 Са чисто музикантски даже вратле и като обогатяване на цялата картина, може би е доста типно. Има и аранжимент хубав вратле. Да пее само добро или нищо. Само добро, брат. И дори Ево на пес също, защото той е един от малко, които са успяли да се образят тонално с припева. Ево, макар че не влиза на точно време. Ево. Продължаваме. Twisted Chemist Beats. Twisted Chemist Beats. Това също не кепши, нещо с тромпета. Семпълчето. Но... Тук пак има проблем с капелата на времето и тона. В раницата ми още побъркам вече, разбираш. Еми да минат през студиото и да ги вземат. На кой се молите? Това ремикс също е един от добрите, между другото. От акорда в припева, два от тоновете пасват с тоналността на бита, така че пак това е един от тези, които пак са покрили една голяма част от критериите.
як филинг между другото. Да, двете неща много с капелата за грешното време и за фалшивия припев ги имаме тук, за съжаление, но филинга е много як. И примерно това, че не е станало толкова добре спрямо тази капела, не значи няма стане супер бруталният трак на този бит. Просто коментираме ремиксите в момента. Така че продължаваме. Следващия е Силко. Слико. Слико. Аз съм дипно. Така, пускаме го. Да видим какво сме написали за него. Капелата е на време, припева е фалшив. И един друг по-мога да изкоментира. Всъщност не е на време. Не е капелата на време. Аха, да, чак, извиняй, да. Точно аз съм си описал даже, че не е... Битчето е доста смут, приятно за слушане. Има голяма част от битовете, които по-скоро си ги представям като фон, които просто когато ми си иска да си слушам нещо, не е бит върху който бих рапирал или нещо такова. Този е един от тях, карва ми някакво успокояващо усещане. Чисто инструментално. Да, чисто инструментално. Имаме много силни битмейкери в България, яко хип-хоп момчета, продължайте, защото ние много ги скепиме, ево. Добре, останаха още Остават, следващото е на Оги Мюзик. Той така, за Оги Мюзик, вокал на грешно време, припева е окей тонално. И това сме записали за сега. Да. Иначе е яко такова парчето. Чисто като левел малко. Просто убива динамиката на флоу по някое време. Мен скепи, да. Кепи ме въпроса, че много дълга пауза има въртле, където няма дръмсек. Динамиката на Скрилекс и на Демиан Марк. Да, има дъб. Да. Аз съм фен на това, тази версия, например, да бъде ремикс на ремикса някакси. Що? Ремикс на ремикс. Добре. Оги приключихме и остана първия. Първия. Next MC. Поздрав за Next MC. Флова и до стрес 082. Да, това е премиер, брат. DJ Premier in the house, едно. Много версия. Бит е много Супер сайко. Има До бит по същия начин. Вокала. Да, вокала пак е вокала и това на припева, че е фалшив. Какво да се прави? Иначе бита, брат, много силен. Бита е як. Респект, ами... Затова не ме тефтера. Продължаваме нататък. Добре, предлагам, ако искате Motherfuckers. да кажем кои са трите най-добри според нас от тези. Да. Така, както го обсъдихме. На трето място е бита на Пес, който е много здрав. Да. На второ място е бита на Борислав Бошков, който също е много здрав. И на първо място, след смисъл, имаше момент на обсъждане, не беше безапелационно и така. Но на първо място е Логов. Това е, той се е съобразил с нещата, които сме искали, времето на капелата влиза точно време, тоналността е съобразена, има филинг, който е подобен на този, който е оригиналното парче на него и общо взето той се е справил с задачките по всичките критерии, които ние гледаме. Освен това и като микс мастеринг също е на едно много стабилно ниво в сравнение с всички останали. Ами, мисля, че Това е. Да. това е... Кой закрива? Да, нека пуснем... Да пуснем Логов. И това е, пичове, ние продължаваме с тая играчка за качка за вас. Всеки понеделник ще пускаме отделна капела, не се знае до кога. Като условията ни са наистина готовите ремикси да ги поствате в коментари под публикацията в страницата на Out in Space. Това е едно от условията. Второто условие, ако не сте чули никога парчето, не знаете къде влиза капелата, пуснете си го. Няма да ви навреди. Да. Пуснете си го, чуйте къде влиза и това е. Мисля, че... Това е голям респект. Другата седмица, Другата седмица, респект всичко.